да научим азбуката с помощта на нашите любими животни. А. Акула. Б. Бухал. В. Вълк. Г. Гущер. Д. Делфин. Е. Елен. Ж. Жаба. З. Заек. И. Игуана. И кратко. Йети. К. Крава. Л. Лъв. М. Маймуна. Н. Носорог. О. Охлюв. П. Петел. Р. Рак. С. Слон. Т. Тигър. У. Усойница. Ф. Фламинго. Х. Хиена. Ц. Цаца. Ч. Чайка. Ш. Шаран. Щ. Щъркел. Ер голям и ер малък си нямат животни. Ю. Юница. Я. Ягуар. Това беше нашата азбука.